Правим баница и включвам и двамата Йони и Дани с мене. Йони държи сам да натроши сиренето. Правя ги на пурички. Аз съм поделяла рецептата. Тя е от сайта за жената. Винаги, като си харесвам една рецепта, винаги действам с една и съща рецепта. Обичам сигурните неща. То в баницата големи разлики няма, така или иначе. Дани, с какво си се нацепал? Не знам. С топчетата. И това е. 4 яйца, 200 грама кисело мляко с една чайна лъжица сода. Тук шупват. Сирене около 300 грама. Това цялото е точно 324. Какво пропуснах? Разбира се, курите. Содата казах, да. 100 мл олио. Вече са вътре. Още. И после ще почнем да подреждаме. Олио. Служи го, Дани. И така, това е нашата баница. Желая ви хубав след обед.